Уважаеми дами и господа, нека да обясня нещо. Моя канал, който съм го създал в пътната безопасност, една иновативна така нова технология, която е свързана с България, Австрия, Франция, Испания, частично, не частично Португалия, Алжир и нещо, което е на север, това е Великобритания, Германия и Русия, както и САЩ. Ако ме попитате как така навръзващия държава на две степени, отговорът е, че така ми мозъчно изградено, не мога да го обясня това нещо, просто така се случи. Допълненията надолу на юг, това са Иран, Ливан, те са арабски мюсюлмански държави, а за Израел и Палестина аз от общата култура си знам историята, икономиката и продълженията с положително, не нещо лошо. Ако ме попитате още по-на юг надолу, това е ЮАР на първо място и Нигерия. По този начин. И в Южна Америка това е Чили, Аржентина, Бразилия. От гледна точка на пътна безопасност, като ако много примерно бизнесмени и чужденци на една конференция изляза някой ден, да съм жив и здрав, ме попитат, вие сте нов за нас, тъй като не сме ви познавали, чували сме нещо в интернет, съществува такъв човек, аз. Какво допринасяте спрямо пътната безопасност като въпрос? Спрямо останалите хора и как възприемате въпроса пътна безопасност? Какво значи пътна безопасност? Много хора биха казали, че пътна безопасност е всичко. Пътна безопасност в строителство това е начин и способи и технологии по какъв начин се строи безопасно и новите технологии. Това е в строителството, както и продълженията. Ако е от образователна гледна точка пътна безопасност, от Министерството на образованието, логически, съвсем нормално, това са учителките, които и учители от образователната система, които са с държавни служители, общински служители там, държавни служители да е по-лесно, където по пътя на логиката си обясняват, нали, родители с подрастващо поколение за самата пътна безопасност. Къде е разликата? Разликата, това са моторни превозни средства, не моторни превозни средства, в пътната безопасност, спрямо пешеходната пътека и там е връзката. Заедно с пътните знаци, скоростта, забранените вещества, които им трябва да се взимат, няма да влизам подробности. Знаете, автомобилите, стандартно, проверки за наркотици, за алкохол, за опиати, за лошо здравословно състояние, недоспиване, това са нещо, което е стандартно и това са съвсем друго министерство. Долу горе ви описах какво е пътна безопасност, накратко. Другата страна в пътната безопасност от частния сектор, това са клубове, сдружения, единично много хора участват по някакъв начин. Защо твърдя, че трябва пътната безопасност постоянно да бъде рекламирана в интернет пространство, както и в медийното пространство, по някакъв начин, съвсем символично, коренно различно, всеки път да се сменя темата. Причината е да може да се захранва мирогледа на хората и всеки път да се сменят хората, които участват, плюс старите, като новите са напред, а на старите са назад. Така, по този начин ще има някаква последователност и уважение спрямо подрастващото поколение в образователната система. Това е моята логика. Защо казах канал? Канал означава интернет канал. Път в реално време е път. Пътека. Как може да се изгради това нещо? Ами, вижте сега, тъй като и Италия, забравих и Италия да кажа, просто пропуснах за надолу. Спрямо нивото на Той е карта това нещо. Ако попитате, имате ли някакви сериозни контакти при нас с хора, които лично се познават, отговорът ми е не. Просто имам дистанционна връзка, която, за жалост, тъй като финансовия бюджет ми е малко по-различен, и е по-различен, който е съвсем нормално, и при различните хора съвсем нормално, да е по-рязан, но пък да действам смело напред спрямо видеоматериалите в моята медия. Благодаря за вниманието, аз бях Антон Ненов. Очаквате първа, втора и трета вълна спрямо това, което и четвърта вълна, както и космоса пета вълна спрямо пътната безопасност за пътеката. По другия начин. Аз съм шефа на Group Double, Антони Найденов.